Здравейте, аз съм Киро Киро, това са обзорните новини на Time Out. Както Time Out първи съобщи, Spice Girls ще се съберат отново да спечелят по 20 милиона долара всяка от евентуалното им участие на световно турне. Вдъхновени от успеха на идолките си, Антибиотика също планират да се съберат отново. Източник близък до трите грации, обаче съобщи, че има един съществен проблем, който може да осуети евентуалното им възродително турне. Ани не е сигурна дали да излезе с белите си обувки или с розовите с пандълката на сцената. Ако екипът на групата успее да се справи с тази драматична криза, най-вероятно турнето ще се състои от юли, до когато има желащи да слушат най-големите хитове на Антибиотика на жив плейбек. Поредната звезда, която ще стартира музикална кариера, е Любо Ганев. Баскетболистът в момента работи по дебютния си албум. Музикален продуцент на проекта е Мишо Шамара, а най-вероятно рапърското име на Любо Ганев ще е Големото. За сега баскетболната легенда е записал едно парче. Готовото за летен хит «Обичам да забивам» и гангстърската история «Двоен дрибъл и фаул». Но смята до есента да е готов с албума си «Големото завръщане в играта, която никога не чака моето момче». Сега на спортна новина. В София се проведе първият приятелски матч по торен волейбол. Това е традиционен хонконгски спорт. Доста напомня за плажния волейбол, само че вместо топка се използва буца тор, като удрянето и с глава носи допълнителни точки за отбора. Азиатските шампиони Чинг Манг, Утанг, Кланг и Мей Дей Бей Гей Не Смей показаха основните положения в един торен волейболен матч, но за съжаление поради изчерпване на количествата от така необходимите за този спорт суровина до същинско дерби не се стигна. Предприемчиви наши съграждани вече продават смачкани във форма и подплатени с слама торни топки в най-добрите спортни магазини в страната. И сега специалното включване от нашия кореспондент Вълчо Хаджагенев, който е... който е на почивка. Ало, Вълчо, чуваме ли се? Да. Здрасти! Колкото и да не ми се иска за откъсване от почивката си, в момента се чуваме. Както знаете, моята седмица преминава в непрекъснато пътуване и разследване. Така че сега имам правилно заслужен отдих. Седи се спокойно на брега, плета косми, на брега на Индонезия. Гъза ми вече се понапълни с песък, но не мога да се справя дори, защото си почивам. Виждам, че усилени вулканични процеси се задава от близкия вулкан, но пак не мисля да сме локацията на долу-горе споменатия си орган. Дори виждам, че нещо приличащо на акула се задава към мен. Но няма да се изправя, защото си почивам. Няма. Карче акулата се приближава. Но аз съм по-смел от нея. И няма да се мръдна от тук. Тя нищо не може да ми направи, сигурен съм в това. Не, за първи път се сблъскам с акула. Ако не мърдам, знам, че няма да ме нападне. Вълчо, надявам се този вик да беше от акулата. За сега ти казваме чао и се връщаме в студиото на Time Out.